Здравейте хора, съм Прател и днес може би ще правя поредица на една нова игра. Не съм снимал на някой друг е снимал на нея, но ето няма шанс, точно би. Виждате с мотория. Чайте го увелича. Ще ме би. Може да не ме би. Не бе, тъпа реклама. Калдина ще ме би. Моето Кавазак е непобедимо, само 2 пъти са ме били. Или 3 пъти. Бах ти тъпото. Колон кутика. Той ще ме би. Ама не ударяме за джимпове, моите за джимпове. Тъй, че... Гледайте ми дясната ръка. Мали, къде го сцепих? Това няма шанс. Айде! Хора ще загубя, ама... Тия тъпи реклами. Извинявам се за рекламите. Да, ми кутия, че са боднах като пън. Като пюрон. Чао. Дай на вас хора на ето си. Жубия. Не, ма що само? Yes, бе. Yes. Бих спидър. Това е яко. То ма би. То сме би хора. Тя дебенца. Коя е програмата за снимане? Не е програма, хора. Просто от телефона ми Xperia 4, Sony Xperia 4 и за това мога да снимам. И Доналдо, ако не го знаете, напишете Доналдо. Ще ви влезе, той има Sony Xperia на Пепи Бро Братовчет. Той има Sony Xperia и снимаме и двамата такива клипове. В смисъл, нали, не снимаме двамата да играем по няколко двамата, просто и той снима с Sony Xperia 4 и аз и просто не сещате такива неща. Няма дали вас за кефа, но най-на Кавазак съм много кефа. Гледайте сега. Гледайте какво става. Къде замина?
пак искам пак ето пак. 8 купи. Ами хора, съжалявам много хора, не знам дали казах, но ще играя и това. И тази игра с моторите има Minecraft. Играта с моторите се казва Г на английски и Х големи. Рейсинг, ракинг, нали знаете как се пише? Ако не напишете игри с мотори, може да ви излезе, но не знам. Друг скин съм хора, защото телефона ми беше... Оф, майко. Екран ми беше много начупен. И беше на ремонт и не знам, защо ми се е сменил скина. Въпреки, че всичко ми е тук. Снимки, сървъри, туитъл, не знам, що хора, ама вас това не ви пречи, знам. Така че, окей, това е го скина ми. Тъй, че нищо не е станало с една дума. Ако се чудите защо не снимам, казвам, защото телефонът беше на ремонт и защото Pepi Pro си е на желязна все още и просто знаете как е и сега, нали хора, Pepi е на желязна, въпреки че телефона ми е здрав и ми е тук вече, снимам сега. Пепто го няма, така че не мога да снимам, защото нали Пепто като го няма. Кога го припълних? Да, верно, аз направих трети. Аз трети още малко ще напълня. Така букуци нещо на твитълно. Доста карутен флешан 3 и колко и 2, кажи 50, защото има още някъде си, но не знам къде. Може би тук какво има. Тук за Руди. Имам две полученки. Кажи го е Essential нещо. Стямите цели. Знаете, не знам дали знаете, виждате в тъмното, под вода виждате хубаво. Или както нощ го виждате като ден. Какво? Хора, моля да се сабскрайбвайте. Моля. За 30 абоната, ако се сабскрайбвате, ще направя чалендж. В неба, аз съм много глупав. За 20 ще направя чалендж с Pepi Pro, може би още някой. Абонирайте се, хора. Ще давам награди за абонати. Над 20 абоната вече давам награди, ама някои абонати дават и награди. Сега извинявам се, ама те е правилото при въпрото. Да, не си личи, че са много правили. Не казват на Pepi Pro, отивам в базата. Няма ми там кажете, но той няма ми се кара. Сега ще го кажа, че нещо няма къде. Чакай тук. 200, ще ги взема майтапс. Тук и на какво има нищо. Тук няма само 200, няма да ги вземам. Pepi Pro ми е приятел. А пък и да не ми е приятел, просто играем двамата, няма крада неща, както той не ми краде. Не взимаме, има само класно да. Значи, в честа за глупост има диамантена кирка енчанта. Efficiency колко? Efficiency 2. Не знам дали е букулка, ама дали е глупост. Храна. Много храна, ама невидима човек. Вижте колко малко брони, пък аз съм напълнал 2 честа и още малко ще напълня трети.
Мале хора, тук не знам дали чувате музиката, ама зад тия де танцуват има много голяма планина, има коловози от мотори, бати якото. Деда снимаха и моторите, ама те не са ни карат там. Не се бъзикам, те ми са види, че има коловози от мотори. Пък дали е от мотори, ама няма от какво да е. От АТВ-та не е то, от гумите съм по-дебели. Оф. Сега 10 минути. Дайте хора, съжалявам, че само в Майнкрафт, в той, в оно и в туита, ама сега... Хора, и на Покемон, на Покемон Go ще снимам, но не знам кога. И затова... Обадя като... Ко? Водни бомби. Водна бомба. Ето ми канала. Колко абоната имам, бе? Че не мога да си ви абонатите. 16. Хора, моля ви, сабскрайбвайте. Ей, хора, пак показаха коловозите. Уж коловозите. Дори съм влизал клипове, само вие можете да гледате. Казване? Не бе, омага. Не, къде влезох? Значи тук. Не. Тук. Тъй. Казване. Ама... Какво? Обществено. След завладяването на София от турците през 1382 година манастирът е опожарен и запустяван, но през втората половина на 15 век отново е възстановен. В сегашния си вид древнически манастир представлява комплекс от черква, жилища и стопански сгради, като от стария манастирски комплекс е запазен само... Все хора, понеже не знам какво да правя, ще обясня нещо за моите клипове. Въпреки си разглеждам това. Си разглеждам в Google Play. Така, хора, значи опитвам се най-често да качвам клипове. Ако се чудите, се обяснявам за моите клипове. Най-често се опитвам да качвам клипове. Надявам се да не се сърдите, че скоро не съм качвал клипове. Както казах, телефонът беше на ремонт, Baby Pro не си е дошъл от желязна. Просто знаете, какво не влизам аз. Знаете как е. Той че, сори, ама. Още нещо, какво да обяснявам. Хора, това ще от клипа, надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, сабскрайбвайте се за мен, за Baby Pro, за Доналдо. Надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, сабскрайбвайте се за мен и чао!